кадифения ефект. Но това е една от най-новите и съвременни техники. Техника на веурения ефект, кадифения ефект. Знам, че трябва да имаме едно замразено изделие, например торта, което е било в шокова камера. Така. И след това посредством компресор в съотношение шоколад и какаово масло. Колко? Ето тук вече. Ето, сега ще помогна. Да, на 1 кг шоколад, 53,8 грама какаово съдържание, добавяме 30% още какаово масло. Това е обичайната рецепта. Стандартната рецепта. Значи ние правиме шоколад с много течен бисквит, с височетно много течен. За да може, какво се случва после? Посредством компресора, шоколада с маслото, какаото, като се набръска, се получава този кадифен ефект. Защо? Кристализация на какаовото масло може. Веднага стяга какаовото масло при допиране, при тези малки балончета, малки капчета, които излизат от компресора. Те са при температура около 35 градуса. В момента, в който се отварят в минус 18 градуса, не е казано, че трябва да е само върху торта, може да бъде върху... Дайте нашата кокошка. Ето нашата кокошка. Да, вече може да седеш. Благодаря ти много. 16, този температурен шок, който се получава този веурен ефект. Кадифен, веурен, както се казва да речете.